Уважаеми господа министри, Ваши превъзходителства, уважаеми генерали, адмирали, офицери, дами и господа, преди всичко искам да ви приветствам с добре дошли на годишната конференция по сигурност. През двата работни дни на конференцията ние ще имаме възможност да дискутираме широк кръг от въпроси, посветени на националната, регионалната и международната сигурност. На годишната конференция Преглед на сигурността ние правим не само преглед на изминалия период, но правим анализ на ситуацията и се стремим да погледнем в бъдещето. Това, което може да кажем със сигурност е, че през миналата година има сериозно разместване в пластовете на сигурността на различни нива. Появиха се нова конфронтационна линия в Европа, свидетели сме на появата на нови и разпълването на стари конфликти в Близки изток и Северна Африка. Всички ние видяхме как една терористична организация набра невиждана мощ и заплашва да дестабилизира целия близкоизточен район, като в същото време нейните действия се усещат далеч извън пределите на овладените от нея територии. Нашата страна изпитва преки последици от събитията и конфликтите, развиващи се далече от нейната територия. Ето защо ние трябва да заявим категорично, че в днешния глобализиран свят сигурността е неделима. Не може да има сигурност за едни, ако други изпитат дефицит на сигурност. Никоя държава не може да се счита за имунизирана или изолирана от глобалните заплахи. От друга страна, рисковете и заплахите са комплексни, което означава, че подходите ни за тяхното неутрализиране и решаване също трябва да бъдат комплексни. Събитието от изминалата година ни показват, че съществуващите механизми и подходи за превенция и за търсене на решения на спорни въпроси между държавите до голяма степен са изчерпали своите възможности. Ние всички трябва да потърсим платформа и потенциал, който да ни даде основа за изграждането на необходимите механизми на сигурност. Моето твърдо убеждение, като председател на Българската академия на науките е, че именно научните и академичните среди могат да бъдат сред най-активните действащи лица в търсенето на решение на съществуващите проблеми. Бих искал да споделя и някои идеи, отнасящи се до въпросите на сигурността, но в национален план. Ние трябва много сериозно да прегледаме сектора за сигурност и да предприемем бързо необходимите мерки. Преди всичко трябва да се приемат липсващите закони, които да регламентират дейността на службите за сигурност и да се изгради липсващото координационно и аналитично звено в лицето на Съвета на сигурността към правителството. Необходимо е постигането на широк обществено-политически консенсус за развитието на сектора за сигурност и за развитието на способностите на отделните институции. На базата на общото разбиране следва да се разработят планове за дългосрочно развитие на всички елементи на сектора за сигурност. При това, нашите национални решения трябва да са в синхрон с всички решения в рамките на НАТО и Европейския съюз, защото България е направила своя избор и не трябва да има никакво съмнение у нас, у нашите съюзници, към кое семейство принадлежим и какви ценности отстояваме. Считам, че с оглед укрепване на националната сигурност в частност, а и в цялост, през приоритетите на българското общество е наложително приемане на концепция или визия за развитие на българската нация. През миналата година Академията разработи такъв документ – Възгледи за основните национални цели и устойчиво развитие на България, който вече е предложен за обществено обсъждане и моето мнение е, че той се приема добре. Този документ може да служи като основа за една модерна българска национална доктрина с силен акцент върху подобряването на националната сигурност и гражданската сигурност на всеки отделен български гражданин. Със своя значителен научен капацитет, Българската академия на науките е отлична платформа за осъществяване на научни и научно-приложни изследвания по широк кръг въпроси на националната и международна сигурност. Наред с това, Академията е институция, която може да служи за обединител при търсенето на консенсусни решения на национално ниво. Недопустимо е да има разделения в българското общество, особено по въпросите на националната сигурност. Академията може да бъде център за консолидиране усилията на администрацията, научните среди, неправителствения сектор и бизнеса за обсъждане на въпросите на сигурността и за намиране на отговорни управленски решения. Анализът на международната среда за сигурност показва, че от особено голямо значение в предстоящия научен дебат е да се обърне засилено внимание на опасните процеси на дестабилизация в Черноморския район, които пряко засягат националната сигурност на Република България. Чрез участието в настоящата конференция
Академията отново демонстрира своите реални научно-изследователски способности и готовността си да подпомага всички компетентни държавни органи в процесите на планиране, осъществяване и оценка на политиката за сигурността на Република България. Накрая отново бих искал да ви приветствам с добре дошли и да пожелая успех на третата годишна национална конференция по сигурност 2014. Благодаря ви. Благодаря ви, академик Воденичаров.